Избирай. Добре. География или история? Няма да е смесено този път. Добре, история. Съм по-уверена. Какво се чества на 3 март? Освобождението от турско робство. Браво, добре. По-труден въпрос. Коя година се освобождава България от османско робство? 86-та или 73-та, не знам, или никой. Нито един. Близо си много, но не. Добре. По-скоро 78-79-та. Близо. Как и кога е бил заловен Васил Левски? Аз не знам. Къде? Добре, ще стръмна в тъмнината. Стреляй. Ще стреля. Какво казах, ще стръмна? Да. Стреляй в тъмното. Къде? Някъде познат ли? Не знам, ти ще Добре кажеш. познат. Не да кажа Троян. Не, по-скоро край София. Край София? Да. 1872 година. Мисля, че 20. Това е. Да научиш друг път това урок. Ще науча. Чао. Чао.